Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове, колеги начинаещи любители, здравей колега. И така, в този 10-ти урок вече, в последния урок от 10-те урока, ще разгледаме и още две импровизации, т.е. в ми мажор. И така, след като вече нали, си готов и с тези 10 видеоурока, ще продължим вече нали, по-нататък с по-сложни неща в следващите 10 видеоурока. Така, да не губим повече време в говорени подробности, така продължаваме. Първо ще демонстрирам за какво става въпрос, тези две импровизации в мажора, от която втората нали, може да се дигне темпото и така да се завърши, или просто да се изсвири дадената импровизация и така да се завърши. Сега първо ще демонстрирам и след това ще гледаме всичко орнамент по орнамент, тон по тон, нали, пръстовка и всичко така както трябва. По-подробно. И така, това е като цяло. Тоест, първо ще разгледаме тази, която е в мелодичния мажор и след това в която е в хиджаза, която нали, може да се използва, както нали, така много оркестри и музиканти го правят, с избързване на темпото и така да се завърши. Тоест, имам предвид... И така да се завърши. Нали, постепенно обаче да се дигне темпото. То за сега ти колега се фиксира, нормално се го свири, бавничко и така. Само бавно и се изработвай. Така да започваме от първото солце в мажора. Какво имаме тук да изсвириме? Сега. Тук първо ще имаме в нисходящ ред много милизми. Така. Ето какво трябва да се свири. Ето. С пети пръст се започва от мито. Ми, ре, ми, нали? И с цел слагам трети пръст на рето, защото тук трябва да изсвирим лизам едно. Нали? Ми. И тогава вече, нали, рето и от до диеса ми лизам едно. И какво се получава, като се свържат? След това от си бемол също ми лизам едно. И бавно. Само първите три пръста се използват до тук и просто петия пръст на мито. Ето. Ми, ре, с пети трети, ми, ре. И тогава от до диез ми лизам едно. И от седмо ми лизам едно. До тук, нали? След това. Тук имаме ми лизам две на сито. Ето как се получава си бемол, нали, до диез и си. Втори, четвърти, трети. И едно ми с първи пръст. А? Така, до тука. И на си бемола двоен морден с трети, четвърти. Тоест, ето това трябва да се получи. До тука. Така, до тук. Сега, какво следва тук? От соло диез трябва да се изсвири милизан 2 с пресечен този елемент. Хали? Ето. Сол, си бемол и соло диез. Ето, с първи, трети и втори. Задържам го соло диез и свирам пресеченето на елемент. Нали? Милизан 2 и пресечен. Ето.
Сол Симон, Сол Диез и после Сол Сол Диез. Значи, първи, трети, втори, първи, трети. И какво се получава? Така, след това. Какво имаме едно си с четвърти пръст и от си моля ми милизам едно с тези пръсти. Тоновица си, си моля и соли се, т.е. до тука. Така, сол диеса, като стигнеш до сол диеса, тук ще трябва да се задържи сол диеса, за да може да се изсвири морден с милизъм едно. Ето. Ето. Тоест морден с милизъм едно. Виждаш ли? Само че като се свържи. И накрая едно сол диес, нали? Така, след това. До тука. И си ми си с четвърти, първи и втори накрая. Си ми си. Четвърти, първи, втори пръст. Ето. Си ми си. До тука. Ето пак. Тук следователно, това вече го знае, повтаря се. Това го разгледахме, началото. Първи, пети пръст на мито. После ре с трети пръст и от до диез милизъм едно. И от си бемола пак милизъм едно. Тоест, това се повтаря, нали? И това също се повтаря. Нали? Милизъм две на сито. С тези пръсти, втори, четвърти, трети. И на си бемола двоен морден, с трети и четвърти. То тук е също, нали? И за накрай, това пак е същото тук вече. Милизъм 2 с пресечен. Нали? Сол си бемол и сол диез. И накрая си ла и тогава на сол диез. Морден с милизъм едно. Си ла с четвърти и трети пръс. И на сол диез, морден с милизъм едно. Сол диез след това, като изсвиря. Нали, като си на до сол, трябва да изсвиря сол диез с втори пръс. И едно ми. Сол диез ми накрая, трябва да завърши така. Втори, първи. Ето. Това е демек за накрая. Ето. И какво се получава до тука? Значи. Това е. Бавно. Като цяло. И какво трябва да се получи? Така. Сега преминаваме в последното солце, което е в мажор хиджаз. Което, както казах и в началото, и последата, че може и ефектно да се използва, когато се използва за край вече, когато трябва да спрете да свирите за край и ефектно да се увеличава постепенно темпото. И до което стигнете вече до високо темпо и да спрете. Тоест, ето това имах предвид. Накрая, нали? Но постепенно.
обаче ти, колега, ще се фиксираш да го изсвириш бавно. Тоест така. Така, какво имаме ми тука? Тук трябва да се фиксираме, че на фато имаме пресечен. През цялото време ще се забележи, че има пресечен орнамент на фато. Така, започваме с четвърти пръст на сол диез. Ето, и на фато сега пресечен орнамент. С трети, втори, трети трябва да се изсвири. И след това ре с първи пръст. И пак на фато пресечен. И какво се получава до тук? До тук, нали? Ето това трябва да се получи. След това. Кой ми? Сол, диез, фа с четвърти, трети. И на мито трябва да изсвирим морден с трипръстовата пръстовка. Ето. Втори, трети, първи, нали? Ми, фа, ми. И като се свържа, какво се получава? И тогава едно си, си. Пети и първи пръст. Си, си. Ето. Пак. До тука. И пак се повтаря. И различното е тук, че след ето това, тук след трябва да се изсвири морден с близък. Това е. Единия път е. А другия път е. Нали? Морден с близък едно от мито. Като използваме сито с първия пръст. До тука сега. И продължаваме да го повтаряме. И сега новото. След това, това го знаем вече, сол и на фато пресечен, сол диез с четвърти и на фато пресечен. И новото е, с първи пръст започваме. Това трябва да се получи накрая. Тоест, кой ми? Си, до диез, ре, с първи, втори, трети. Прехвърляме първия пръст на мито. Нали? Ми и фа. Първи и трети пръст. До тука. Първи, втори, трети, нали? Първи, втори, трети, първи, трети. Си, до, диез, ре. Ми, фа. Ето. Първи, втори, трети, първи, трети. И накрая трипръстовата пръстовка за орнамента морден от ми. И какво се получава бавно? Втори, трети и първи от мито. Бавно пак. Тоест, края трябва да се получи така. Нали? Сол диез с четвърти пръст, фато пресечен. И тука, за края. Това трябва да се получи. И сега бавно цялото. Така, започваме. И последно. Да се получи в нормално темпо нещо такова. И така, колеги,
така, колега, нека да се обърнем към колегата Минчо Андреев. Може да благодарите на него за този плейлист и за това, че той се записа, и благодарение на него също вие така, нали, можете да видите и да научите нещо ново и полезно. Така, и с този видеоурок приключват неговите 10 видеоурока. Нека да го приветстваме с добре дошъл отново и следователно, след като ги завърши и ги понаучи тези 10 видеоурока, може да се обнови и да си поръча следващите 10 видеоурока, където вече там нещата ще станат много по-трудни от към инструментали, от към импровизации и така нататък, от към различни стилови също така и така. Така че, който желая по същия начин, може, нали, да се поръча плейлист от уроци. Окей, колеги, пожелаваме да сте живи и здрави и чао! До нови срещи в следващите видеоклипове и уроци!